Само лекенко така да покажа. Това е портфела, не е нещо друго. Сега да го имам предвид. Как е твоето портмоне? Не добър вид. Само лекенко така да покажа. Имаме нещо перфектно за теб. Този супер луксозен модерен портфел на Ревел. Много готина кожа. Изглежда много така мекенко. Изглежда като естествена кожа, знам ли? Естествена кожа е точно така. Иначе Добре. наистина много яко портфелчето, много радва. Има така доста карт холдърчета, тук да си слагаш яко кинтите. Изглежда много добре. Така че страхотно портфелче, препоръчвам. Готино е наистина. Удобно е, мъничко, няма да ми издува джобчето, защото става е така. Ако си изгубиш портмонето, кое ще бъде най-неприятното нещо от цялата тази случка? Това, че трябва да си вадиш всички лични документи, е супер досадна тази цялата хамалогия. Точно тук идва специалният момент на портмонето на Ревел. То има специален слот, който е за проследяваща карта. Благодарение на тази проследяваща карта, без значение къде е загубено, откраднато, ти ще можеш да го намериш по всяко време. Това звучи мега яко. Дори не съм знал, че има такова нещо, между другото. И другата изненада, освен че тази карта е GPS tracker, също така има и RFID защита, с която не може да те ограбят буквално, не могат да ти източат парите. Прекрасно. Звучи ми много добре. За RFID съм чувал, разбира се, но за другата технология много умно, много яко. Затова всички влизате на сайта, които искате да имате елегантен, стилен, луксозен дизайн. Ако не искате да си губите портмонето, ако не искате да ви ограбят, влизате на сайта на Ревел и поръчате смело. 10-10.